Здравейте, железни фенове на Смага Кинг! Днеска имам огромното удоволствие да ви предоставя последната поредица, с която ще въздигнем нашия канал в звездите. Именно дългоочакваната, многожеланата и изключително високо оценяваната Battlefield 1. Това е играта, която ще иновира до абсолютна степен шутерът и неговият геймплей, какъвто го познаваме досега. В много-много малко заглавия сме имали възможност да се допреме в тези велики битки от миналото, като например свързани с Втората световна в Call of Duty World at War или някои от съвсем първите части на Call of Duty, Medal of Honor. Ако има някоя битка за миналото, в която има фокусиран геймплей, то това се най-вече върху Втората световна война. Но тази изключителна силна поредица Battlefield за пръв път дава възможност да се докоснем до Великата война или още голямата война, т.е. така се нарича някаква Първата световна война. Но в тази поредица мои изключителни могъщи фенове ще имам възможност да ви демонстрирам близко машините, които някога са били ползвани, като тази количка, която почва се обърна като знакс, оръжията, които са използвани, униформите, войниците, битките, където са се водили, тези легендарни места, като тази пустиня, всичко свързано с Първата световна, свързано с военните конфликти от Първата световна, включително самолети, бойни коне, танкове, първите английски танкове, някога тук ще може да ги видите, бойни влакове, всичко това ще може да видите в тази изключителна поредица. И в този пилотен епизод ще ви разкажа малко повече за това какво ще може да видите в тази поредица, как ще я конструирам, как ще направя така, че да бъде по-различно от другите и от всеки друг шутър, който някога сте гледали в YouTube. И защо смятам, че тя ще стане една от златните поредици на каналът на Смага Кинг. На първо място бих искал да отбележа, че този страхотен геймплей не се ръководи от моя милост, а от моят велик баща, който тук се подвизава с името генерал Рангелов, като мене, само че неговото име се пише Слято. И в тази поредица вие ще гледате изцяло военните конфликти, водени от могъщият генерал Рангелов, бащата на Смага Кинг, защото, честно казано, той, който е даже може би по-голям геймер от мене, е изцяло концентриран върху шутерите. Бих казал, че това са неговият специалитет. И ако аз не съм много добър в шутерите, то ви гарантирам, че той е един изключителен играч. И сме сключили с него гражданско-правна сделка. Той да играе и да воюва. А аз ще документирам неговите изключителни битки и легендарни бойни умения в тези клипчета. И така, на първо място ви запознах с главното лице в тези сражения, генерал Рангелов. На второ място, ето виждате той изтребител, генерал Рангелов няма милост дори към далечната мишена. Готов е да свали всичко, стига да може да го види с окото си. На второ място в тази поредица ще имате уникалната възможност да се допрете до Първата световна война по начин, по който никога няма да можете да усетите, защото аз ще ви предоставя тази интересна за вас и може би за мене възможност, докато гледаме геймплеят на този изключителен боец, аз да разказвам, защото знаете, че историята ми е много, много голяма слабост и я обожавам. Когато бях ученик преди години, бях наистина доста сериозен ученик, специално в часовете по история. Това ми беше любимия предмет и с огромно желание съм чел страници, съм разлиствал енциклопедии, за да гледам картинки за всички велики исторически моменти, които
някога са се случили на нашата красива планета. И така, фенове, какво точно имам предвид под това да усетите Първата световна война по начин, по който никога не сте я усещали? Ами имам предвид, че паралелно с изключителния геймплей, който ни предоставя моят мугъж баща, ще мога едновременно с това да разказвам за абсолютно всички интересни неща, свързани с Първата световна война. Като първи епизод ще почнем, разбира се, с причините и поводът, това са две различни неща, за началото на войната, как е започнала войната, какви са били основните цели на страните, които са участвали във войната. За страните, разбира се, ще говориме, за рухването на някогашните монархии, за възникването на новия световен ред, за репарациите, за всичко, което е свързано с тази велика война, ще говорим с вас. Тоест, това е една уникална възможност за всички ученици, които са вече в такъв клас, че да се занимават с Първата световна война, или дори още да не са, ви гарантирам, че тези клипчета ще си останат като много полезен материал, занимателен и интересен, защото друго си е да гледаш битките и едновременно с това да слушаш разказът на вожда Смага Кинг за великите сражения в тази война. И не само сражения, ще говорим и за политиката, и за всяка една тънкост, която трябва да се обсъди, за страните, в които са участвали от едната страна в войната, и за другите. Само една секунда. Добре. Както казвах, тази поредица ще бъде направена като някакви изключително интересни уроци. То не какви да е, всъщност, много, много занимателни. Ще обсъдим с вас всеки един факт, който ви трябва, и това ще ви помогне страшно много за училище, защото не беше толкова отдавна, когато аз някога бях ученик, когато учихме за Първата световна, с голям интерес. Така че това ще бъде много, много полезно. Хем приятно за гледане, хем и много полезно за слушане. Хоби, което може да си направите с тази поредица. А за мен ще бъде просто наистина много, много голямо удоволствие да говоря за тази война, защото, пак казвам, аз съм страхотен фен на историята и това е ми голяма слабост. И е нещо като хоби за мене. Вие предполагам виждате, че от игрите, които играя, Far Cry Primal и някои други, които са свързани с миналото, може да си проличи, че много харесвам миналото, историята и така нататък. Точно толкова, разбира се, колкото харесвам фантастиката и бъдещето. Наистина може да очаквате много, много хубави моменти от тази поредица, защото вие знаете, предполагам, че докато някой снима, е много трудно да говори нещо, едновременно с това да бъде добър и силен играч на мултиплеер особено. Аз много често се затруднявам, когато играя на Far Cry Primal и се опитвам да направя нещо качествено, като движение или някакво комбо хубаво. Едновременно с това се опитвам да ви разкажа целите на нашата политическа бойна единица, но се умявам някакси, тъй като ролята на вождата кара ми се отдава отръки, бих казал, и ми е наистина доста приятно. Но да се концентрираме върху Battlefield 1, който наистина е една изключително различна игра. Аз много си падам по различните игри. Както много хора в началото оплюваха Far Cry Primal, защото с някакви мамути, съблезъби, много далечно, не просто далечно минало, ми направо прави история, древност и така нататък. Изключително странно им се струваше на повечето, но видяхте, че играта е страхотна и аз уважавам много гейм девелоперите, които ни позволяват да се докоснем до този свят. Не просто да го гледаме с очите си или да го слушаме, ами и да живееме в него едва ли не и да водиме битките си там. Така че за EA Games страхотно попадение. Виждате, Call of Duty направиха поредната игра за бъдещето. Advanced Warfare, мисля, че се казва. Излиза заедно с Battlefield. Със сигурност ще е много, много хубава игра.
но няма да е много-много нова игра, защото няма да ни покаже нещо кой знае какво. Ние сме вече свикнали в нашето ежедневие да попиваме фантастика и така нататък, но за първ път имаме възможност да влеземе в този танк от Първата световна война и да се прицелваме в враговете в подножието на това хълмче, където се намира в момента великият генерал Рангелов, който е безпогрешен полководец и лидер на, в момента доколкото виждам, на турската армия. В тази битка воюват Турция и Великобритания. Някъде около Африка, предполагам. Наистина изключителна игра. Аз лично само съм гледал клипчета до момента и гледах от геймплея на моя баща, но съвсем скоро ще се потопя и аз в тези приключения. Разбира се, няма аз да съм този, който ще снима моя собствен геймплей, защото аз ви казах, че на шутерите не съм, поне на този тип шутери като Battlefield, не съм особено добър. А един вожд трябва да е винаги честен и прям със своето племе. Мисля, че това е много, много важно за всяка ефективна група от хора да се знае. Сега баща ми ще излезе да нокаутира този англичанин, който нещо се е объркал много жестоко. Я излизи от Европейския съюз, бе баце! Няма да ходиш тук до моя танк! Сигурно с това си е помислил този могъщ. Виж самолета само! Да, много яка игра, наистина ще бъде страхотна. Ще се възползвам в това клипче да потвърдя въпросите на някои мои приятели, пардон, не просто приятели, но и големи фенове на канала, че наистина възнамерявам да направим и поредица на Clash of Clans. Просто до този момент забавях това действие, защото моят клан, Smaga King, не беше напълно добре администратиран, понеже в последно време на досегашният заместник лидер, Стефан Воденичаров, който имаше сериозни проблеми с апаратурата и нямаше възможност да администрира всяка една дейност и да ръководи моите бойци, понеже аз нямам много време да го правя лично и имам нужда от такъв ко-лидер. И в тази длъжност встъпи един изключително сериозен човек, известен с прозвището ShadowBG, но с истинско хубаво българско име Георги, който искам да благодаря в този клип, че стана един изключителен ко-лидер на моя клан, което е от огромно значение за мен и много, много го оценявам. Така че този клип го посвещавам на тебе, ShadowBG. Благодаря ти, че ръководиш моите бойци, че ги мотивираш, че затягаш дисциплината и че правиш клана още по-добър. Просто понеже аз нямам никакво време да се занимавам с такава административна дейност и ти ръководиш целия клан общо взето. Съвсем скоро, когато станем още по-сериозни играчи и участваме в множество победоносни, как се казвах, тези войни с други кланове, тогава ще почна да ги записвам и да показвам базите на моите съкланници. В момента клана ми е почти пълен. ShadowBG се зае с това да кикваме тези, които са неактивни играчи, защото не искаме да направим клана да е много силен, много активен, много стабилен и не можем да си позволиме да има неактивни играчи. Още веднъж да благодаря на този изключителен ко-лидер, че винаги се допитва до мен, когато иска да изтрие някого, да го премахне от клана ни. Много коректно ръководи и се съобразява с короната, именно с Smaga King. И наистина този клип го посвещавам на тебе, братко. Поздравления за страхотните ти административни умения, именно управленски. От тебе може и ден да стане един страхотен кмет, кой знае. И така, фенове, продължаваме с тези сериозни битки. Сега ще ви покажем малко по-разчупен геймплей. Ето, например, тук вече се пренасяме в един боен камион,
А, глупости говоря, във влак. Това беше влак. Това е един влак, който се поръчва, доколкото баща ми го обясни, нещо като Killstreak. Той допреди малко се биеше такъв влак. Той е боен, стреля с галбици и е наистина много стабилен. Релсите минават около цялата пустиня. Имаш възможност да разстреляш всеки, който се намира до тебе. Наистина много полезно. Сега ще видите шофьорските и пилотските умения на стабилният непоколебим генерал Рангелов, който е една канара, същински монолит на Първата световна война. Сега в това клипче, тъй като е пилотен епизод и няма още от сега да почнем с уроците за Първата световна война, защото още не е почнал училището все пак, ще си позволя да дам мнение за развитието на всяка една от поредиците, които имаме до този момент. Надявам се, че много от вас гледат този клип и че много от феновете на шутерите ще се присъединят към нас именно заради тази поредица. Знам, че на почти всички от вас, както може би и на мен, любимата ни поредица е Far Cry Primal. Една изключителна игра. Ще продължим да си качваме клипчета редовно. Напоследък гледам да не се фокусирам върху нея, защото има много добри заглавия, които искам да разработиме стабилно преди да приключим с Far Cry Primal, за да може да имаме едни сериозни поредици, като например Battlefield и No Man's Sky, с които да продължиме. Но ви гарантирам, че Far Cry Primal ще си я довършим с огромно удоволствие. Имаме може би още около 10-15 епизода, а може би повече, защото предполагам, знаете, че играта, която съм взел, има експанжен. Легендата на Великия Мамут се казва. Legend of the Mighty Mammoth. И в този експанжен ще можем да играем с не какво да е, ами с мамут, който ще мачка някакви племена като Удъм, предполагам. И ще си проправя път през гигантските джунгли на Орус. Това ще бъде екстремно изживяване и за мен и за вас, защото до сега сме играли само с човек и за първ път ще играем с див звяр. Диво животно. А именно един от най-големите сухоземни бозайници живее някога на планетата. Мамутът. Вижте, в момента генерал Рангелов се прицела към изтребител от Първата световна война, но дали ще може да го свали, може би твърде далече. Той в момента се намира в боен камион с тежки оръжия. Брониран, много стабилно. Мисля, че тук някъде ще изникне танк. Първия танк в света, той е на Англия. Той е много интересен, има странични оръдия. Мисля, че ще се види някъде тук след малко. Ето го! Той е много, много... много бил мощен за това време. Има коне. В Първата световна имало взводове, конни взводове с войници на тях. А! Ей, това е най-здравия танк за това време. Виждате ли го? Който прилича на гъба. Изключително здрав. Тук малко разрушаване се получи. Да продължим за следващите поредици. No Man's Sky, изключителна игра. Ще продължим нашето велико пътешествие до центъра на Вселената. Аз имам, въпреки че не съм се занимавал с проучване, почти убеден съм... Оу, генерал Рангелов е на самолет. Да, почти убеден съм, че в центъра на Вселената някъде ще се крие и Млечния път с нашата собствена планета, Земята. И нейните от... и другите планети около нея. Уран, Нептун и така нататък. Почти убеден съм. Ще продължиме да търсиме зелен и красив свят, който да бъде нашия дом и да си завладеем тази базичка, за да може в един бъдещ лайвстрим да се организираме и да се опитаме да се намериме на това място. Като казах лайвстрим, наистина възнамерявам съвсем скоро да го направим. Ще го съобщя, разбира се, може би
седмица или няколко дни по-рано. Няма значение на коя играше, може би на Far Cry Primal или на Witcher-а. Ще го решиме с гласуване от ваша страна и ще направим един лайв стрим, за да може да развием канала още повече. И за Witcher-а правилно чухте, наистина продължаваме и с него с пълна мощ, пълна пара. Скоро ще качам клипчета на него. Разбира се, не забравяйте да гледате поредиците на ужасите, които съм подготвил специално за любителите на хорора, а именно Resident Evil, която в момента тепърво я развиваме, и Bloodborne, чийто втори епизод ще кача съвсем, съвсем скоро. Наистина огромно удоволствие за мен е да качвам клипчета за вас и да виждам как вие ги оценявате с лайкове и с коментари. Наистина е много приятно за всеки един майстор на седмото изкуство, именно кино. Но и добре, приятели, с този разчупен геймплей на моят свирен баща ще ви оставя. Не забравяйте да гледате поредиците, които ще качвам, клипчетата, които ще качвам следващите дни, защото те са специално за вас. Пожелавам ви един незабравим ден. Чао-чао!